В България смяната на коляна и тазобедрени стави става все по-модерна и необходима операция. Причините са различни – отщупвания през артроза и травми. Всяка година над 4500 българи се здобиват с нова тазобедрена става. Расте и броят на колянно протезираните. Ние сме един от най-големите центрове по ендопротезиране на големи стави. Това се дължи на няколко причини. Първата от тях е, че като цяло остеоартрозата е едно изключително често срещано заболяване. Като ние тук в военна болница имаме възможността да се развиваме непрекъснато и едновременно с това нараства непрекъснато и броя на операциите, които извършваме за смяна на големи стави. Като казвам големи стави, имам предвид най-вече тазобедрена и коляна става, като това, което се забелязва, че през последните години непрекъснато нараства броя на пациентите, които се оперират за смяна на коляната става. Като разбира се, това за своя сметка не означава, че намалява и броя на пациентите, които се оперират за смяна на тазобедрената става. Като цяло това е едно изключително широко разпространено заболяване и остеоартрозата може да обхване не само коляна и тазобедрена става, то практически може да обхване всяка една става от човешкото тяло. Но въпросът е, че първо проучванията, които се провеждат в световен мащаб, са насочени най-вече към тези две анатомични области. От друга страна, резултатите, които се получават след смяната на тези стави, коляна и тазобедрена, са най-добри в сравнение с другите, защото също така може да се протезират рамена, лакътна, глезенна става и така нататък. Но това, което основно се случва както в световен мащаб, така и при нас, смяна на коляна и тазобедрена става. Осложненията у нас са както и по света, около 1% от всички оперирани. Значителна част от причините за незадоволителен резултат са извън фактора професионализъм на лекаря. Той може да е направил всичко по правилата, но пак да настъпят осложнения. Една от причините за продължаващи оплаквания е възникването на вътрешна инфекция. Това става при срив на имунитета по различни причини. Тя не може да се лекува ефективно само чрез антибиотици, защото липсва кръвоносен съд, който да ги достави до мястото на инфекцията. Тогава се налага повторна операция, каквато е и световната практика. Макар и рядко, когато става дума за ендопротезиране, се стига до осложнения. Защо се стига до тях? Осложненията при ендопротезирането са много. Първо, те могат да бъдат от страна на некоректно изпълнената операция, некоректна позиция на самите импланти, неправилно определяне на имплантите. Може да има разлика в дължината на крайниците след една операция, но по принцип най-честото осложнение, което е свързано с ендопротезирането, това са септичните осложнения, т.е. инфекциите, които се получават след ендопротезиране. Като причините, на които се дължи това нещо, най-просто може да ги разделиме на две големи групи. Едните се дължат причини, които са от страна на самия пациент, другите са от страна на, да се изразя, първо на хирургичния екип, второ на лечебното заведение, като цяло на условията, в които се извършва тази операция. Като тези от страна на пациента, разбира се, трябва Тези, които са от страната на пациента, разбира се, пак могат да бъдат моделирани от самия лекар, защото не е нормално да се правят операции, свързани с смяна на големи стави, при положение, че имаме някъде активна инфекция или дори дремеща инфекция. Тоест трябва да сме напълно здрави, да сме напълно сигурни, че пациента е клинично здрав, за да може да се премине към такава голяма операция. Докато всичките други неща, които, нали, са свързани от страна, както на лечебното заведение, така и на екипа, са свързани най-вече с стерилността, което това е свързано с самите зали, въздуха в залите, антисептичните разтвори, които се използват, самия поток от хора, пациенти, инструменти, които минават през операционния блок. Като ние в нашата клиника, за щастие, нямаме много често срещани септични осложнения, но в цялата страна на много места се правят такива операции. И тук в нашата клиника едно от звената е уникално само по себе си септична хирургия, което се занимава точно с тези осложнения и пристигат хора от цялата страна.
цял свят и в Европа е популярно да има всяка една болница такива отделения. Защото където има хирургична дейност, съответно има и гномосептични осложнения на операцията, колкото и да ни се иска. Специално в военна болница това отделение с повече от 40 години съществуване, което е натрупало много голям хирургичен и практически опит в тая област. Особено в последно време отделението стана доста актуално, поради това, че специално в травматологията се разшири обема на хирургично лечение. На закрити, на открити фрактури, на ендопротезиране и съответно и процента гнойни осложнения се увеличи. С какво се отличава тази хирургия? Неприятна, тежка хирургия. Нито един хирург не му пожелавам да има гномосептично осложнение. Самите хирурзи се страхуват от такива осложнения. Това е тежка хирургия. Много пъти се налага в нея да разваляме това, което са направили хирурзите. Болните са тежки, в септично състояние, много често интоксикирани, което налага дълъг престой в болницата, да се активират колеги от други специалности, защото самото септично състояние уврежда други органи и системи. Сърце, бял дроб, бъбрици. Често тия болни се налага да лежат в интензивно отделение след операция. И така, тежка хирургия, неприятна. Обаче аз си мисля, като страничен човек, който не се занимава с медицина, че едва ли лекаря иска да има... Така си мисля, че иска да има по-скоро леки пациенти, по-леки случаи, да го кажем. Тази специалност вашата популярна ли е? И колко хора я работят, макар и малко отделенията, занимава ли им се на хората с такава хирургия? По принцип, специалност гнойно-септична хирургия няма. Да, но тази, да. Този отдел от хирургията... Да. Няма такава специалност. По принцип, всеки хирург трябва да си решава сам гнойно-септичните проблеми. Това е хубавото на военна болница, че си го организирала това отделение, си го поддържа и си казах ви причините поради големия процент гнойно-септични осложнения. Какво се случва, когато една става си инфектира? Има така наречен ранен период на инфекция, която в рамките на един месец се инфектира ставата. Дали ще е коляна, дали тазобедрена, дали рамена протеза. По световните стандарти при инфекция ранно, още докато пациента или лежи в клиниката, или непосредствено в рамките на един месец след изписването, е редно да се приеме, защото има инфекция. Трябва да се отвори, да се изчисти. Ставата не се сменя по световните стандарти. Сменят се само мобилните компоненти вътре. Прави се дебридман, така наречения, костен и мекотъканен, т.е. изчистване и се затваря и дренира. При повторна инфекция, което се случва пак, въпреки ранната намеса, тая протеза се отстранява, защото тя е контаминирана. Така казваме, тя самата излъчва е причина за инфекцията. Премахва се и се слагат така наречените временни антибиотични протези, спейсери, които да излъчват определен период от време. Излъчват този антибиотик и според различни медицински стандарти има в Европа, в някои страни след 5 месеца, други след една година, се отстранява спейсър и се поставя ревизионна протеза. На практика, какви са предимствата на този спейсър, освен на чисто антибиотичното лечение, което идва отвътре, за какво помага той? Значи, ето това представлява тазобедрения спейсър, след като се отстрани протезата. Това е една от отстранените протези. Целта е
бавното излъчване на този антибиотик в областта на интермедуларния канал и на мястото, където е била поставена, дали това е в случая тазобедрена става. Другото преимущество основно е поддържане дължина на крайника. Защото ако бъде отстранена протезата, мускулите имат способност да се скъсяват. Появява се контрактура на мускулатурата, крайника съответно се скъсява. След време, когато се наложи повторно реендопротезиране, първо на хирурга ще му бъде трудно да постави протезата и второ, при поставяне на протезата, крайника ще бъде значително скъсен, което му е удобство за пациента. Спейсър се прилага при всички големи стави, не само при инфектирани ендопротези, но и при остеомиелити. Това заместване на ставата с този временен имплант също толкова тежка операция ли е, колкото... Бих казал, че е по-тежка. Значи една такава протеза, взаимно се от това дали е механична или лепена, много често се налага отваряне на цялото бедро, отваряне на костен капак, което го няма в нормалното протезиране. Трябва да чистиме целият цимент, който е свързан с травматизъм и кръвозагуба голяма на пациента, след което трябва да възстановиме този капак, да махнеме надстебуларната компонента, която много често е фиксирана с винтове, дебридман да направим, да почистиме всичко, лаваш, т.е. да измиеме и чак след това се остава спейса. Оставането е най-лесната част от самата операция. Инфектирането на ендопротезата е неочаквано и драматично осложнение не само за пациента, а и за здравната система, в частност за болницата, която го лекува. Лечението изисква неколкократна и продължителна хоспитализация с скъпа медикаментозна терапия, която не се поема от здравната каса и остава за сметка на лечебното заведение. Този травматолог, който го измислил, това е италианец Романо, добро решение, но много често проблема в България е, че протезирането, както реендопротезирането и поставянето, включително на спейсър, се заплаща от самия пациент. Не се поема от здравната каса. И много често хората нямат възможност за закупуване на спейсър. Тези, които имат възможност, се поставят. Тези, които не... Търсите други варианти, в които не се използва, в които може би се опитва някакво по-посъл? Не, други варианти няма. Просто се отстранява протезата, прави се дебридман, почиства всичко, си оставя на така наречения висящ крайник просто. Ако пациентите са доволни от това, че все пак получават лечение съвременно, ефективно, макар и срещу заплащане за болницата, за вас като специалисти, заплаща ли се този труд, всичките тези усилия, които влагат? Как да ви кажа, дали ще е по-тежо тежко болния, дали по-дълго време ще лежи, ние сме държавна структура, парите са едни същи, ние сме на заплата. Проблем за болния, че това са скъпоструващи консумативи, които той си ги заплаща от джоба. Проблема е, по-големият проблем е в това, че трябва да се преосмисли стойността на тия клинични пътеки, защото, както ви казах, тези болни струват скъпо на болницата. Само един такъв болен, първо престоя му е нестандартен, обикновено лежат по 10-14 дена. Това са разходи за болницата. И скъпоструващи антибиотични лечения. И когато се приложи това, тя вече пътеката изконсумира. Всичко останало е за сметка на болницата. Затова повечето болници, даже бих казал всички, не желаят тя, гледат да се отърват от такива пациенти. Разбирате ли? И трябва да се преосмисли просто цената на клиничната пътека. Защото това са скъпоструващи консумативи, които и скъпо излизат на болницата.
С прилагането на Spacer работата на хирурзите не приключва. Няколко седмици след поставянето му той трябва да се замести с нова ендопротеза. Като сме сигурни, че имаме саниране на самото поле, инфекцията е затихнала, биохимичните маркери показват, че вече инфекция няма или е изчистена, микробиологията, която се взима по време, нали, на операцията или известно време след това, изчезнали са всичките тези симптоми, за които говорихме, тогава вече мога да пристъпим към ревизионно ендопротезиране, когато сме сигурни, че полето е изчистено. Практика зависи ли от начина на възстановяване след първоначалната операция? Зависи ли, да кажем, от някакви хигиенни дори мерки, това да се избегнат подобни осложнения, или просто чуждото тяло, което е сложено в организма, дава реакция? Хигиенните мерки със сигурност имат много голямо значение, но понякога, въпреки хигиената, хора, които имат добра хигиена, това нещо пак се получава, защото факторите са много. Ние не можем да кажем точно каква е причината за конкретния случай става въпрос. Те са правени изследвания, които казват, нали, причините са тази, тази и тази. Но за конкретен случай, сега, примерно, ако идем в клиниката и видим един пациент, който, защото имаме в момента такива пациенти, видиме пациенти, които са с септично разхлабване на ставите, с секреции, с цялата картина, която вече обясних, и започнем да го разпитваме какво е станало, как е станало, не може да кажем, ето това е момента и това е причината, поради която това нещо се получава, макар че сме имали и такива случаи, нали, когато понякога просто нещата са очевидни. Имали сме хора, които след ендопротезиране имат много дълъг период от време без абсолютно никакви оплаквания и след това примерно направят пневмония, да речем. Имали сме конкретно такъв човек, в резултат на което се получава и инфекция, нали, свързана с ставите. Това налага хора, които сменят ставите, налага те да поддържат както да поддържат една доста добра хигиена, свързана като хигиена и предвид, не само, нали, да се следят да нямат никакви възпалителни, инфекциозни или други заболявания, които да са в цялото тяло. Да се лекуват на време, да не го отлагат, това е най-важното. Да го лекуват на време, защото, нали, не всяка една пневмония означава, че ще има осложнения, но когато тя не е лекувана, когато процесът е забавен, може и до там да се стигне, когато самият инфекциозен процес се осложни. Основен проблем при осложненията след ендопротезиране си остава забавянето във времето. Характерните белези на всяко едно възпаление са първоначално подуване, зачервяване, покачване на локалната температура, секреция и нарушения в функцията на засегнатия орган, в случая крайник. Тоест, може да имаме както отток, може да имаме както зачервяване, както може да имаме както секреция, може да имаме покачване на температурата, болка, но всяко едно от тези неща не е задължително да присъства. Тоест, може да имаме, примерно, само секреция, секреция от раната става въпрос, без другите неща, което също да посочва към инфекция, но все пак, ако има дори най-малки съмнения такива, желателно е хората да постъпят в специализирано звено, където хората имат, нали, специалисти, както тук ние в нашата клиника. Има специалисти, които се занимават с това нещо, за да може диагнозата да бъде поставена, нали, максимално точно и да се реагира по правилния начин. Как се справяте с, как да кажа, свръхочакванията на пациентите, които очакват, че като дойдат тук и нищо, че имат проблеми с протезата, нищо, че имат инфекция, която предполагам, че боли, в смисъл има си някакви субективни усещания, с това, че те очакват като влязат тук да могат бързо да преодолят този проблем? Просто обясняваме. Те достатъчно имат тежко състояние, обикновено идват. Поради това, че не идват в ранния след оперативен период, когато настъпи инфекцията, доста често ходят от доктор на доктор, търсят помощ и поради тая причина повечето болни идват в тежко състояние, инсконсумирани, интоксикирани. При инфекциозен процес в костта винаги настъпва остеолиза, при хроничния възпалителен процес, т.е. костта почва да се стапя. И на някой път на пациентите липсва костен субстрат, почти половината кост от бедрото или от коляното. И достатъчно им е тежко, обяснява им се спокойно,
и до сам неразбиране не сме посрещнали. За съжаление, точно този тип пациент нямат избор. Те, ако искат да водят нормален начин на живот, това е пътя, който трябва да го изминат с много търпение, с много желание да се възстановят. Това, което зависи от нас като хирурзи и след това, нали, като лекари, които да им казвам какъв режим да спазват, как да се развиват нещата, просто трябва да има една колаборация между нас и тях, но реално това е единствения изход да се измъкнат от тази ситуация, получила се в резултат на осложненията. Протезирането е сложна, тежка операция, която не може да бъде правена от всеки ортопед. В цял свят целта е бързо да бъде възстановен пациентът след една операция, за да не харчи и финанси на здравната каса, а и да бъде възстановено нормалното му качество на живот. Затова се разработват нови методи за щадящо поставяне на протези, както и нови импланти. Как изглежда нашата хирургия на фона на хирургията в Европа по отношение на ендопротезирането? От това, което вие виждате, защото вие като млади хора ходите, разбира се, да се обучавате в различни държави. Как изглеждаме ние? За щастие, в последните години не само при нас идват чуждестранни специалисти, а и ние имаме възможността да ходим в чужбина, да се обучаваме за тях. Аз съм един от хората, които имам щастието да ходя в Западна Европа и да се обучавам от тези специалисти. Ако говорим чисто за специалисти, като лекари, като възможности, като познания, като опит вече през последните години, ако щете, ние по нищо не отстъпваме на западните хирурзи. Проблемите, които ги има при нас в сравнение с тях, са по-скоро организационни. Като те са организационни не само на... Те са организационни на национално ниво. Всичко това е свързано с първо подготовка на кадри, след това е свързано с начина, по който се съфинансира цялата тая дейност, начина, по който се организира. Проблемите са много, но ние се опитваме да ги компенсираме първо с много работа и желание и едновременно с това, като имаме достъп до информацията, която получаваме, контактувайки с колеги на Запад, да се непрекъснато да се усъвършенстваме. Медицината доста напредна, да ви кажа, последните 20 години. Поне аз от 18 години съм в септична хирургия. При това работех в спешна коремна. Значи специално ръководство на болницата в лицето на професор Мотавчийски, още на времето въведохме с него така нареченото вакуум асистирано налягане, ваковете. Той го въведе в коремната хирургия, аз в травматологията и гноносептичната. Поискахме, закупи се веднага. Работата потръгна, престол на пациентите намаля. Това е едно. Джет иригацията. Това са ни специални такива хидроустройства, като пистолети, като умивна система. Така наречената... имаме апарат воден, който също е закупен. Те даже са 4 апарата вече. В болницата, в спешната има, при нас септична, в травматологията и в хирургията коремната, за водно почистване на авитални тъкани, за некротични тъкани. Какво сме пускали, това е купено, имаме го, т.е. няма нещо, което да нямаме в гнойно-септичната хирургия. Какво е новото в ендопротезирането от всичко, което виждате, от всичко, което четете в публикациите, които вероятно ежедневно едва ли не излизат? Какво е новото в ендопротезирането? Новото в ендопротезирането, което всъщност вече се оказва, че не е ново, е това, че все повече започва да се правят 3D модели. Операциите предварително се разиграват на компютър, за да може да имаме ясен план за това как да се случи самата операция. Прави се предоперативно планиране след скенер, след компютърен анализ, за да се знае точно какви импланти ще паснат на дадения пациент, по какъв начин да бъдат сложени тези пациенти. В Западна Европа най-новото роботизираната хирургия, която все още тук не е навлезнала. Като казвам роботизирана хирургия, това не означава, че, нали, роботи правят операциите. Все пак по някакъв начин по-скоро навигират, така да се изразиме, което
води до допускането на по-малко грешки, защото грешки винаги се допускат. Въпросът е тези грешки да не бъдат фатални или да бъдат приемливи.